Добро утро и от мен, Галя Крайчовска. Честит празник на всички, които празнуват 8 март. Честит последен сняг и на другите, които не празнуват този празник. Винаги има повод за нещо да празнуваме и така да си представяме, че пролетта наистина идва. Днешния ден е доста спорен и отново ни разделя на силен пол, на слаб пол, на жени, на мъже, на празнуващи, на непразнуващи. Но важното е поводи за празник и за размисъл да има. Ние ще се обърнем днес към звездите, но в нашия фокус ще бъде Негово Величество мъжът. Как да го превземем, какви са силните и слабите качества на различните зодии, на мъжа според зодиите, ще ни помогне в това пътешествие астрологът, нашият консултант Мариана Добранова. Добро утро! Добро утро! Не знам, празнуваш ли или не? По-скоро не. Този празник за мен е много банален. Освен това смятам, че един мъж, ако иска да бъде кавалер и да е адекватен към съпругата си и към жената до него, той може да го прави всеки ден, така че няма нужда от специален празник за това нещо. Няма нужда в един ден всички мъже да се втурват, да купуват цветя, цветарите пък да надуват цените. Искам да се обърна към цветарите, свалете малко тези цени, защото не само яйцата отиват на горе. Поне повод да се изкъпят всички, така че поне това също е някакво позитивно нещо. За мъжете днес съм готова да говоря за зодиакалните знаци. Да, а може ли да се каже, че има голяма разлика между мъжете и жените? Винаги в зодиите има, примерно, жена стрелец, мъж стрелец, различни... Да, има разлика. Защото за да се направи така коректен хороскоп на един човек, трябва да се погледне няколко фактора. Всеки от нас носи и мъжкото, и женското начало в себе си. Когато в един мъж доминира мъжкото начало, това са този тип мачовци. Те са по-така активни, мъжествени, по-склонни да вземат инициатива и обратното. Има такива мъже, в които пък има малко превес на друг тип характеристики, те пък изглеждат различно. Така че в този смисъл... Кои са мачовците? Да започнем с мачовците. Да. Аз не случайно казах мачовци, защото започваме винаги с родените по знака на Овена. Ето това е един най-типичен пример за така истински мъж, истински мъжкар. Мъжете Овен обикновено са такива. Те са активни, даже понякога агресивни, напористи. Тези шофьори, които карат най-бързо, гледат да изпреварят всички на светофара, свиркат, ако дойде примерно да ти каже здравейте си, прекрасната си жената на моя живот, аз съм решил, че ти ще бъдеш с мен, това е мъж Овен. Да, дори днес имам един такъв Овен с рейс 9-4, ме застече и към си поне на този ден, който се води някакъв празник, така да не засича по-малки колички, но да, всъщност пред тях е и трудно да направи крачка назад, да каже извинявай, съжалявам, сгреших, но пък за сметка на това са мъже, които са изключително инициативни и когато действително трябва да се реагира по-мъжки, когато трябва да се вземат важни решения, мъжете Овен винаги са на място и винаги са преди всички, което ги прави доста привлекателни за голяма част от жените, разбира се. Мъжете Телци са много различни по темперамент, те са спокойни. Романтични, да, също равновесени, но пък те са много такива инатливи. Много трудно е да излезеш на глава с мъж Телец. На мен до сега в моята практика и опит не ми се е случвало такова нещо. Те са романтични, както казвам. Така че жената, ако е по-активна, ако повече иска тя да взема инициативата, ако иска тя да води във връзката, мъжът Телец не е подходящ за нея, но пък тези жени, които обичат романтиката, обичат вкусната храна, обичат забавленията и търсят партньор за винаги, те могат да се обърнат към мъжа Телец. Като контрапункт веднага на мъжа Телец, близнаците. Мъжете близнаци са много динамични, те са много така... отворени към всякакъв тип комуникации и контакти, в това число и към контактите с жените. Ако искате, скъпи дами, да имате до себе си мъж, който постоянно да ви изненадва, това е мъжът близнаци. Разбира се, изненадите много често могат да бъдат неприятни. Понякога са прекалени изненадите. Да, но за сметка на това пък винаги ще имате какво да си говорите и ще имате и интелигентен партньор, което в днешно време на фона на заливащата ни от всякъде така субкултура, смятам, че е приятно. Много приятно, да, ще продължим с рака, но ние винаги се чудим какво искат мъжете и Делия Костадинова се престраши да попита няколко човека какво наистина искат господата.
Често обвиняват нас, жените, че не знаем какво искаме или че имаме много високи критерии. Навръх женския празник ще се опитаме да надникнем в мъжкото съзнание, за да разберем те какво искат от живота. Какво искат мъжете? Много труден въпрос. Вие знаете ли какво искате? Не съвсем. Мъжете искат всичко. Какво е това всичко? Ти какво искаш? Аз искам нормален живот в България, приятелка и нормална работа и това. Мир, любов, пари, успех. Искам жена нещо да си имам, това. Ние непрекъснато анализираме мъжете, развиваме теории и създаваме типажи. Мъжете не се затормозяват толкова. За тях нещата са такива, каквито ги виждат. Докато ние през целия си живот мечтаем някой, който да ни обое кристалната пантовка, желанията на мъжете се променят с възрастта им. Към какво се стремиш? От 10:30, моля се, не ме питай. Още не съм се събудил. Мъжете не търсят материална. Те предоставят материалната част на жените. Какво е успял мъж? Успял мъж? Да има хубава работа, семейство, деца, всичко да му е наред. Вие жени харесвате? Хубави. Някакви други изисквания? Не. Само да е хубава. Само да е хубава. Аз си мисля, че и те не знаят какво искат. Най-вероятно. Ами за дистанционното дивана, хубавата храна? Не мисля. Мисля, че като цяло българските мъже стават по-европейци. Какво искат? Искат жени, това, онова. Какво е това, онова? Нещо да се поиска, това, онова. Не знам, просто така. Между това и онова май се крие истината за това какво искат мъжете. С времето сякаш разстоянието от Марс до Венера се скъсява и желанията ни започват да си приличат все повече. Може би скоро ще се разбираме по-лесно кой какво иска. До тогава само ще си мечтаем за филмовата дарба на Мел Гибсън и няма да спираме да си задаваме въпроси. А вие какво искате? Сега ми е ясно, че мъжете искат това, онова. Да. При раците така ли е или те искат само това? Раците са по-консервативни. За тях това, онова няма да им свърши работа. Те искат дом, семейство и постоянна връзка. Тези жени, които искат да се омъжат, според мен трябва да си пуснат обява някъде, търси мъж рак. Мъжете рак са най-склонни от всички други да създават дом и семейство, така че в този смисъл това е подходяща зодия за всички дами. Всъщност мъжът рак е подходящ за всички дами, които искат да се обвържат. Това е трудно, това е проблематично, защото в последно време, така, по моите наблюдения, има малко повече еманципация, отколкото може би нашите мъже могат да понесат, а пък мъжете рак не са чак толкова много, така че наистина има някакъв дисбаланс. Не е така. Лъвът е различен, да, мъжът лъв е склонен да дава любов, склонен е да обича, да се обвързва, да показва любовта си и чувствата си, но в същото време пък е склонен да го прави с повече жени. Мъжете лъв са най-големите флиртачи в зодиака и те обичат така любовните взаимоотношения. Хубаво е, ако могат да ги получат от една жена, но това не винаги е възможно. Ако една жена иска да задържи мъж лъв, трябва постоянно да му казва: ти си много голяма работа, ти си страхотен, ти си единствен и неповторим. За мен тогава има шансове наистина, разбира се, ако е красива също. Помагам. Мъжете деви са много стегнати, дисциплинирани, свити, притеснителни много често, но за сметка на това са много критични, прекалено много изискват. Така че ако една жена успее да се хареса на мъж дева, това значи тя или наистина е перфектна, или той наистина супер много я обича. А най-вероятно и двете. Затова, наистина, за да задоволиш критериите на мъж дева, трябва да си много специална жена. Ако не ви понасят мрънкането и критиките и забележките, тогава мъжът дева не е за вас. Мъжете везни са също така склонни да флиртуват, както и лъвовете, но пък те са склонни да се обвързват. Затова мъжът везник, когато хареса една жена, когато сложи една жена до себе си в главата си, той си взел решението. Там нататък дори да има флирт или поглеждане на страни, това не е толкова проблемно, защото жената, която стои до мъжът везни, значи наистина е задоволила всичките му критерии.
като на първо място е важно да е красива и след това да се опитва да поддържа една хармонична и приятна атмосфера в дома си. Това е достатъчно да се привлече мъжът Везни. Не е така за мъжът Скорпион, защото за него водещото в всяко едно действие е да има сексуално привличане. Значи това може да бъде не с толкова привлекателна жена или толкова красива, че всички като я видят да кажат вау, но за сметка на това той трябва да има собственото си така привличане към нея. Той трябва да е така на подсъзнателно ниво. Мъжът Скорпион може да привлече всяка жена, която пожелае, защото той сами е много магнетичен, но пък за сметка на това има много други неприятни качества, едно от които е неговата ревност и неговото желание да обсебва. Свободолюбивите жени трудно могат да виреят до такъв мъж, но пък поне веднъж в живота си ще бъдат привлечени от него. Ревността е липса на увереност и мъжете и жените трябва да имат увереност. И точно затова ние продължаваме. Ние имаме една нова рубрика с психолога Ирина Недялкова, съветите на Ирина. И точно днес тя ще ни говори как да обичаме повече себе си и да бъдем по-уверени. Здравейте! Бих искала да ви дам няколко практически съвета за това как да развием в себе си уверено поведение и вътрешната си увереност. Увереното поведение ние обикновено свързваме с високата самооценка, познаване на своите възможности и волеви целенасочен характер. Качества, които рядко се срещат на куп в една човешка личност, но които са необходими за всеки човек, който се стреми към успех и себереализация. Лошата новина в случай, че колкото повече ние се нуждаем от чувството за увереност, толкова по-неуверено действаме в живота и не успяваме да го сформираме в себе си. Хубавата новина е, че не е задължително да бъдеш уверен в себе си, за да се държиш уверено. По-голямата част от информацията за другите хора ние получаваме по невербален път. Осанка, походка, жестове, поглед, интонация. Това са козове, които вие можете да изиграете във вечната игра на себе доказването. Изправения гръб, ниски, гръдни тонове на гласа ви, жестове с открити към събеседника длани, усмивка и погледа в очите на събеседника поне 2/3 от времето на разговора ще направят нужното ви впечатление на уверен в себе си човек. Прочутият руски режисьор Константин Станиславски на практика е доказал, че копирайки външните признаци на вътрешното състояние, ние постепенно формираме в себе си и съответната черта на характера. Вие можете да сформирате вашата вътрешна увереност, копирайки външното поведение на уверените в себе си хора. И накрая бих искала да добавя следното. Природата ни създава равни и ни дава щедро всичко необходимо, за да се реализираме в този свят. И само от нас зависи, доколко добре ще се възползваме от щедрите дарове на природата. Да, природата ни дава и някакви знаци, обаче всеки си има някакви характеристики. Определено стрелците са от най-уверените мъже. Да, наистина стрелците са от най-уверените въобще хора, защото това като цяло е зодиакалният знак, който притежава най-много качества. И притежавайки най-много качества, все някой ще става в определената среда, в която живееш. Те са най-големите късметли. Затова мъжете стрелци са много готини. Те са душата на компанията. Като видиш, че всички се въртат около някой, той няма как да не е стрелец. И със сигурност те получават и най-много успехи. Жените, които искат да виреят до мъж стрелец, трябва да са много широко скорени, да обичат да пътуват, да обичат да се забавляват и да не мрънкат и да не критикуват. Ако това успеят да направят, мъжа стрелец ще ги забавлява цял живот. Не така стои въпрос обаче с мъжете Козирог, които са точно обратното. Те са строги, консервативни, много дисциплинирани, изключително последователни в желанията си. Една по-разкрепостена жена няма да може добре да стои до един мъж Козирог. Също, ако наистина постоянно някой ти казва какво да правиш, дава ти напътствия, наставления, също това понякога може да бъде дразнещо. За сметка на това мъжете Козирог са много отговорни и изключително сериозни по отношение на семейството и на възпитанието на децата, така че ако търсите такъв мъж, мъжете Козирог е точно за вас. Мъжете Водолей са също
големи сладури, както и стрелците. Те са много занимателни, много любопитни, любознателни. Те обичат да се забавляват, обичат да забавляват и другите. При тях единственият проблем е, че не обичат да се обвързват, така че ако успеете да се обвържете с мъж водолей, значи наистина сте ударили десятката. Разбира се, има моменти, в които той е в някакво негово измерение, което е доста далече от вашето, но това са периоди, които минават бързо. И последната зодия за мъжете риби, те са сантиментални, чувствителни, изключително чаровни, симпатични. Те могат да ти извадят душата с памук, но нещата там при тях са малко сложни, защото те също са склонни да отлитат в някои свои светове, да се затварят в себе си. И жената до мъжете риби трябва да е наистина голям оптимист и много търпелива, много внимателна към него, ако иска да извади най-положителните качества от неговия характер и да го накара да се погрижи най-първо за себе си и след това за всички останали. Но пък ако успее да го направи, мъжът риба е истинско съкровище. Ние казахме, да, основните качества на различните зодии, обаче сигурно много зависи от тази съвместимост. Вече това допълнително хората могат да проучат. Жена с мъж, зодия Овен, да, зодия Рак и така. Разбира се, има значение. Ти знаеш, че в миналия месец последният ми проект, последната ми книга се казва "Обичам те според зодията". Точно това съм написала в нея. Коя е зодия, с коя си подхожда, защо, как трябва да подхождаме към конкретния зодиакален знак, ако искаме да му се харесаме и ако искаме да се предпазим от неговите лоши черти, какво трябва да направим. И аз смятам, че това също би било полезно, защото понякога може да разпознаем в някой нещо, което ни харесва и той да се окаже, че е много подходящ за нас и оттам нататък вече следва или 30 годишен брак, или една много стабилна връзка. Така че вижте в книгата на Мариана Добранова и в нейния сайт, разбира се, има много подробности. Пишете ни и на нас в Ток в ПВ, може да продължим тази тема за мъжете, жените и зодиите. А ние сега за финал искаме да си продължим една тема за 29 февруари. Точно тази необичайна дата използва дизайнерката Мариела Гемишева, която винаги обича да ни изненадва. Ето как успя да се мултиплицира. Случвало ли ви се да се сблъскате със своето друго аз, с онова аз, което ви се противопоставя, върви срещу вас и всъщност се оказва най-големият ви враг? Всеки от нас е изпитвал подобно чувство и е водил вътрешна борба. Мариела Гемишева от своя страна е решила да ни провокира, като извади наяве своята лична битка. За отправна точка служи ефектният портрет дело на фотографа Александър Нишков. Моден дизайн, студийна фотография и перформанс се сливат в новия проект на Мариела Гемишева "Мултими", за да изразят именно различните й лица. Авторката експериментира със себе си, като изследва взаимоотношенията между личност и облекло. За първи път реших, че мога да направя една серия от абсолютно еднакви облекла и да унифицирам едни прекрасни млади личности с цялостен стайлинг. По проста причина, че когато се видиш еднакъв с другите, веднага има причина да се влезеш в себе си и ако това не ти харесва, да намериш начин как да излезеш оттам. Чрез този проект дизайнерката се отказва от най-ефектната страна на модата – разнообразието, като акцентира върху доминиращата съставка, а именно личността на притежателя на дрехата. Личността, когато е личност, тя винаги е на преден план. В случая, това, което аз провокирам, е да бъдем малко по-смели и да решаваме да се обличаме и да имаме поведение такова, каквото на нас ни харесва и с това, което ние се чувстваме добре. Мариела Гемишева предизвиква към размисъл, който може да отведе към хармония със самите нас или към още по-голямо мултиплициране, или към обезличаване. Изходът от борбата между аз и аз, подобно на този проект, зависи от смелостта да се изправиш лице в лице, за да разбереш. Ако не успеете да се мултиплицирате, поне усмивката ми може да направи това. Ще се видим в следващия четвъртък. Пишете ни във Фейсбук. Сега е време за новини.